Това е видео. Ще го пеем песничка. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Alex. Happy birthday to you. Хайде, духай. Духни, хайде. Духна моя. Ай, фу. Ти моя духна. Хайде. Ай, дай. Хайде. Ай сега, Алекс. Духни, мами. Хайде. Хайде. Ай. Ама не я духай, Ама аз не я духам само. Хайде, Алекско. Не пари, мамо, напред. Хайде. Давай. Още веднъж. Давай. Дай, победите! Дай ти къде. Още веднъж ли, айде? Ай пак. Еще раз. Ай пак. Духай. Айде. Браво! Дай пак. Не е ли чистето? Духни, не. Дай, духай. Отдалеч. Дух. По-силно. Не. Ще се подпалиш, мамо, айде. Давай. Не. А пак. Добре, ама духни. Ека. Не се запаля. Хайде. Това е духа. Ай. Браво, айде сега другата. Тай наста. Дай. Айде. Ай. По-силно така. Направи. Айде. Ай. Айде. Фу. Това е. Браво. Победител. Тук ще му правим ли си? Айде. Ай пак. Айде ще направим с дидо снимка. Малки е точно. Да, спри видеото. Отде се спира. Или айде направи на Диан с... Иди там, иди да видим поне на видеото, докато жди. Тако. Хоп. Ай. Така. Ай сега, Алекс. Давай се. Как беше? Не напред. Давай. Ще се опариш, бе? Спира ми го, ай.